трябва да чакам 4-40 на едно място, вече ще съм се наводнил напълно. Не, аз поне мислих, че някъде към 4,20 съм. Мудро сме, най-голям. То тази рикса не се събира на нашите брава. Аз сега ще прибирам едно от тия по-добре отколкото. Знаеш колко му държат между другото? Провах ги на кал. Няма снимка, клип снимам в момента, ще откачвам после. Добре, бе. Не ви пречи, нали? Не, по никакъв начин, как? Моля ви. Да сте кино звезди. Вие, че мен спрема фотоапарата.